Здравейте, и днес ще разгледаме 5 неща, които не ми харесват в тролейте Solaris 27T R, четвърто поколение. Аз почти всяка седмица се возя на тях и мога да кажа, че знам доста от недостатъците, които София е отказала да поръча. Започваме с номер 1. Задните седалки. Вместо както на трето поколение да има седалки отзад до акумулатора, на четвърто поколение са заменени с по-голям акумулатор, което е безмислено, като София няма официални линии без обособени кабели за тока. А това ме води до номер 2. Машина за автоматично прибиране на прътите. Така и иначе има акумулатор, ами да си го ползват със здраве, казвам аз. Тази машина е направена да улеснява прибирането и вдигането на прътите, само че в София не ми се вярва изобщо някой да си помисли за това луксозно европейско нещо. Номер 3. Предната врата. Знаете, че отпред само едната врата се отваря, като втората е заградена за шофьора, но какъв е смисълът, като вратата на кабината се отваря в помещението за пътници и всички използват пътническата врата? Може би освен да си държат парцела за чистене, това място не съм виждал за какво друго може да се използва. Номер 4. Кашкавалените спирачки. Сега да кажа, не съм сигурен дали е на всички Солариси четвърто поколение така, но просто мога да кажа, че тези спирачки са позле от тези на номерноят във филмът Метро. Така че чакайте да направя един хубав едит. Окей, нарадвахте ли му се? Сега да продължим. Аз си спомням как, когато ги доставиха, шофьорите още не се бяха научили да ги карат и веднъж се засилихме, за да хванем един светофар и не успяхме да спрем на спирката, като втората врата беше зад таблото на спирката. Имам предвид, вижте, просто ако тролеят трябва да намали от 50 до 0 км в час, ще му отнеме половин километър да спре. Номер 5. Телевизор, показващ спирките на линията. Или по-скоро липсата му. И можеше да се поръчат такива, защото щяха да са доста полезни. А не като сега да е едно малко мониторче, което дори не се вижда от втората карусерия на тролейбуса. Само че вижте, Депоискър монтираха телевизори на някои от тяхните 30-годишни Татри. Така че според мен щеше да е добре да има като в повечето градове в България. И това беше моето последно оплакване от тях. Довиждане!